Здравейте отново. Аз съм тук и аз сега да видим дали ще се случат нещата, дали ще можем да се свържем с нашата прекрасна а, Атанаска. Нека само да пиша в коментар. Преди малко аз лично не получавах. Супер. Ето сега вече се получава. Сега те виждам. Ще те добавя. Я да видим. Супер. Айде. Я да видим сега. Да изчакаме да видим дали ще можем. Ето я прекрасната Насе. Ехо, здрасти! Здрасти, Чуваме ли се? здрасти, Ради! Чуваме се прекрасно. Колко хубаво успяхме. Сега, аз пак ще стартирам да те представя, защото преди малко имах някакъв проблем с моя лайф. Та, мили гости, скъпи, невероятни мили хора, днес ми е на гости тази невероятна дама. Тя Много се приятно. казва, тя се казва Атанаска. Супер, чуваме се. Чуваме ли се, виждаме ли се? Аз те виждам много добре. Аз не те виждам, Ради, ма нищо. Няма проблем. Ние си виждаме. Ти откъде гледаш? От телефона или себе си Ами, гледаш? от телефона, да, от телефона. Виждаш само себе си, така ли? Само себе си, да. Няма никакъв проблем. Нали се чуваме, нали си говорим, дори ако не ме виждат, дори ако не се виждаме, важното е да се чуваме, защото за мен е много важно това, което ще кажеш, просто да достигне наистина до много хора. Но преди това, нека да те представя. Това е една невероятна жена, която за мен лично е много голям пример и много голям вдъхновител. Нейната история е много истинска, нейната история е много прекрасна и не всеки човек на тази земя би могъл да премине през това, което тя е преминала. Самата тя е преминала през много голяма тежест. Нас се поправиме 101 килограма си била. Да, преди 10 години. Да. Преди 101. 10 години е била 101 килограма, а днес тя... Колко си в момента? И в момента съм 53 и малко така. 53. 53 килограма. Но в случая, тук аз сега не искам да си се фукаме през какво си преминала, как така си отслабнала, а в случая днес моето намерение за тази среща е да вдъхнем живот на тези хора, да вдъхнем надежда на тези хора, които са се отказали, защото Насето е преминала през така, доста предизвикателства, не само с теглото, не само с това, което е чувствала, и дори тя е претърпяла и няколко операции на крака, след като е имала така доста консултации с различни рехабилитатори. Те са споделяли, че е така почти невъзможно тя да започне да прави движенията, които да е правила преди. Но днес тя е тук, за да ви покаже и за да ви докаже, че когато човек иска, наистина може да свали огромна тежест от своето тегло, да премине отвъд болката и да започне с малки стъпки. Целта на тази среща е да ви вдъхновим и да бъдем максимално истински. Да бъдем максимално истински и благодарение на нейната история да върнем и твоята вяра, която ти там някъде може би си се отказала и си забравила да вярваш в себе си. Прекрасна Насе, много ти благодаря, че си наш гост тази вечер, че си мой гост. Ние спим кафенцето тук двете и си приказваме, защото е много приятно. Но разкажи ни малко повече сега за себе си, майка си, малко така обща информация за себе си. Казвам се Атанаска, всички ме знаят като Насето, на 42 години. Имам 3 невероятни деца, на 22, на 17 и на 10. Страхотен съпруг до себе си, който ме подкрепя безусловно, като това ми е втори съпруг. Ще дойда до тази тема с тежестта и за това го казвам, че ми е втори Малко съпруг. по-нататък. Да, по-нататък в разговора ни. Така се случи, че с третата ми бременност качих 51 килограма. И
ги разбрах са 51, като влезнах в операционната и ме попитаха колко килограма си. Аз казах, май съм около 80, но анестезиолога нещо 80. Вика, бе, моето момиче се качи на кантара, че ми изглеждаш малко повече. И като се качих, видях страхотните 101. Мислех, че ще ги сваля бързо след раждането, защото в първите ми 2 бременности качих с първата 22, с втората 35 и за около 4-5 години някакси си ги възстановявах килограмите. Но тук не стана така. Излезнах от болницата с 14 кг надолу и до там. Кърмех година и 3 месеца, като си върнах на ново килограмите, просто защото си казвах, че детето, за да получава качествена храна, трябва да ям всичко. Ама всичко. Да. Да е пълен стомаха, както се казва. Стомаха да е пълен без значение с какво. Важно да е пълен. Да не лишаваме бебето от витамини и от всякакви видове храни, което беше пълна глупост. Последствие така се случи, че исках, вече тя стана на годинка и 3 месеца, реших, че трябва да спра да кърма, да сваля килограми, защото бях просто огромна. На моята височина 1,55, просто това беше нещо страшно за мене. Въпреки, че никой вкъщи не ми е казвал, нито съпругът ми, никой не ми е казвал, мамо или Мила, виж как изглеждаш или нещо такова, не. Но аз реших, че трябва да отслабна. Но пък като спрях да кърма, започна да се обвинявам, че съм лоша майка, защото съм лишила детето си от кърма и започна да се храна още. Стигнах до психолог, за да работиме върху това въпросно хранене и това обвинение, че не съм достатъчно добра майка. В последствие пак нещата идват от преди това, смисъл тази тежест, която имах, думите казани на мене. И така реших, че трябва да почна да отслабвам. Започнах един зверски глад. На моя глава си го реших това нещо. Станах една изнервена, раздразнителна. Започнах по някакъв начин върху децата ми да рефлектират това нещо. Върху съпруга ми. Започна да ми става лошо. Буквално не се хранех. Карах го на цигари, вода и кафе. Защото пропуших, след като спрях да кърва, смятах, че така ще сваля килограми. Да, буквално с глад свалих, но на каква цена? На здравословното ми състояние. В смисъл, не се чувствах окей. Аз бях буквално, изглежда като един болен човек. В смисъл, умарушена, недоспала буквално, нервна. Въобще липсата на храна доста зле ми се отрази на организма, въпреки че започна да отслабвам. В последствие стана така, че паднах и претърпях една операция 2017 на коляното. Тогава вече бях свалила около 20 кг. Паднах, претърпях една операция ноември месец, на следващата година, февруари, претърпях втора на коляното, 2019 претърпях третата операция и буквално едната снимка, която ти изпратих днес на леглото, аз се превърнах превърнах нощното ми шкафче в барче. Чипсове, солети, вафли, чувствах се непълноценна, чувствах се зле. Буквално психически се чувствах зле, защото не можех да направя нищо. Не можех да обслужвам децата си. Като малката тогава ми беше вече, тя е 2014 родена, говоря 2019 третата операция, на 5 годинки. Тя буквално виждаше в погледа ми, аз виждах в нейния една тъга от това, че ме боли, че не могат да се движат, че въобще бях, какво да ви кажа, бях загубила смисъл, не бих казала, но се бях отчаяла страшно много. Впоследствие ме пенсионираха като инвалид, което още повече ме смачка и започнах така да си отделям още повече внимание на храната, защото смятах, че аз заслужавам да ям сладко, аз заслужавам да си хапна един страхотен дюнер, аз заслужавам еди какво си. Примерно, казвам, отделих много голямо внимание така на храната, да компенсира по някакъв начин това, което усещах вътре в себе си, тази празнина и тази...
реших да се върна на работа при съпруга ми. Като ми бяха забранили да дигам примерно повече от 5 кг, той трепереше милия над мене, нали, да не дигна, да не стане пак нещо, да не се стигне до операция, което ме караше да се чувствам още по-зле. А като през този период на тези 3 операции, преди да стигна до 4-та, в нас идваха рехабилитатори да раздвижваме крака. Защото при първата операция бях 25 дена с патерици, без да стъпвам, после с една патерица, още 25 дена, после с бастун. Така при втората и въобще нещата се повтаряха. Живота ми изцяло се преобърна. Рехабилитатора, в смисъл, поразвичаха се така малко нещата, но коляното ми започна да събира вода, започна да събира някаква течност вътре. В последствие се оказа, че трябва да смениме ставата частично. Това ми казаха, частично. Направихме въпросното ендопротезиране и живота ми се обърна на още 360 градуса. В нас идваше рехабилитатор. Началото започна 2 пъти в седмицата, но толкова силни трудни упражнения ми даваше, че кръка ми посиняваше и трябваше да чакаме примерно от единия час до следващия, примерно 10 на дена. За тия 10 на дена, без да правя упражнение, кръка просто нищо не се случваше с него. Хубавото беше, че ме научиха да си заключвам коляното, за да не мога да падам, защото аз буквално ходейки и падах. И впоследствие се установи, че мускула ми започна леко по леко да атрофира. Но рехабилитатора каза, не се притеснявай, това е нормално при ендопротезирането, ще се оправят нещата до 6-7 месеца, няма смисъл повече от упражнения. Само една секунда, Ради, извинявам се. Няма нужда повече от упражнения, ще се оправят нещата и аз оставих така нещата, защото се доверих на 4-ти рехабилитатор, който беше препоръчан доста добра клиника и нещата така си останаха. В последствие се установи, че аз не мога да шофирам, не мога да си прехвърлям крака, съединител, спирачка, газ и така нататък. Мъжът ми бе принуден да смениме автомобилното устройство, защото аз тотално вече казах, ето не мога да си върна децата на училище, не мога да ги взимам от тренировки, не мога нищо да правя, просто от мене едва ли не става нищо вече. Миналата година, даже съм си извадила и документите, миналата година бях на поредните 2 прегледа. Единия беше март месец, другия септември, мисля, че точно дата. Първият лекар ми каза, че имам изцяло атрофирал мускул и съмнение за скъсан бедрен мускул. Никакво движение констатирано нямаше в кръка ми, в смисъл по никакъв начин аз не можех да си повдигна, примерно от седно положение, да си дигна кръка, за да го кръстосам върху другия, нали? Така да го обясна. Трябваше с помощта на ръцете. Оттам отидох на втори лекар и той го установи абсолютно същото и искаха, тъй като на ядрено-магнитен пробвахме да направим 3 ядрено-магнитно, но не може да се види нищо, тъй като самата става дава отражение на самото изследване, излиза едно черно петно и не може да се види какво е състоянието на кръка. Нали, аз исках да видя дали бедрения мускул, както каза един лекар, е скъсан. Защото той искаше да ми отвори за пореден път коляното, да видят какво и тогава да решаваме какво правиме. И на мене вече ми писна, викам, това са 4 операции, да последва 5, малко минва повече. И реших да пробвам упражнения. И ако ти кажа честно, съвсем случайно една неделя, докато си пиех кафето, ми излезе ти. Не знам как да го нарека случайно. То няма случайности в този живот в интерес на истината. Всичко се случва така, както трябва да се случи и тогава, когато трябва да се случи. И си казах, добре бе, Насе, какво ти пречи? Това са 15-20 минути на ден. Ако можеш ги правиш, упражненията са на запис, нито някой ще те гледа дали си ги направила правилно, нито някой ще ти се скара дали си опънала правилно в крака или ръката или което и да е било. Нищо не ми коства да пробвам. И така се записах при вас, за което съм супер благодарна и щастлива, защото аз преобразих себе си буквално от
25 януари, никога няма да забравя тази дата, до ден днешен. И продължавам с ваша помощ да развивам моето собствено, моята същност. Защото голяма част от всичко това, което ми се случи, ви разказвам, и килограми, и всичко е свързано с миналото. В смисъл с неща, които съм преживяла в миналото, като дете, като тинейджър. И в последствие всичко това нещо дава отражение на нашето тяло. Колкото и да си казваме, това е в миналото, това не ни интересува, не е така. Поне при мен не е така. И да ви кажа честно, опитвам се, тъй като голямата ми дъщеря на 22 и сини ми на 17, те са по-осъзнати и си говориме на тази тема и те виждат промяна в мене, виждат в поведението ми, в начина ми на разсъждение. Виждат, че съм по-различен човек. И аз опитвам по някакъв начин да им обясня, защото и те като дечица имат своите в детството, примерно, някакви преживявания в училище и така нататък. И се опитвам да им давам пример по някакъв начин, да не позволяват тази тежест последствие да им се отрази. Аз се сещам. Чуваш ли ме? Чувам те, да? Да. Аз се сещам още първия път, като се включи в нашата Zoom среща, когато се записа на така прословутата програма, в която съвсем случайно или не, че се е появила. Много добре се спомням, когато ти се включи. Ти се включи, когато стартира с движението, но аз искам да те питам, преди да стартираш, какво ти беше усещането? Беше ли скептично настроена? Вярваше ли, че има шанс? Какви бяха мислите, които минават? И ще ти кажа защо те питам това. Ще те питам, защото много голям процент от жените, които те първа стартират тяхната промяна с тялото, те влизат с една такава настройка, която е, това е поредното нещо, няма да мога да се справя, ще се откажа. Но кажи ми какво беше при теб, кои бяха мислите, които които минаваха. Спомняш ли си кой беше човекът ти преди да влезеш точно в тази програма? Ради, аз бях доста, не бих казала скептично настроена. Винаги като започна нещо, гледам да вложа такава положителна емоция, да си кажа, може да стане, защо пък да не опитам. Въпросът е, че с първата ни Zoom среща, това ми беше на мене първо включване на живо в моя съзнателен живот, да говоря с непознати хора. Пък сега пред колко хора те гледат? Да, значи никога няма да забравя. Голямата ми дъщеря ме пита, мамо, защо не качваш чиники, ето и другите качват, защо се притесняваш, виж и другите жени какво правят. И точно тогава ти качи едно послание, не се криете зад камерата, покажете това, което сте. И тогава си казах, че няма от какво да се притеснявам. Всичко каквото е, в смисъл, няма от какво да ме е срам, няма от какво да се притеснявам. Това съм аз. Много ме промени смисъл и Zoom срещите, всичко, което ни учиш, много ме промени. Наистина, чувствам се съвсем различен човек, олекотен човек. Програмата никога няма да забравя първата ни тренировка, която направихме. Бяхме на коленца и аз до този момент никога не бях заставала така на колена, на земята и сложих една възглавница и си казах, Нася, можеш. Тръгнаха ми сълзи от болка, но казах, можеш, опитай се един път, два пъти. Спомням си, че на следващия ден имах някакъв проблем не можах да си отворя профила и как те притеснях в 11 часа, че видиш ли, аз не мога да си отворя профила и сега, ако изпусна, какво ще се случи? Ти ме успокои тогава, да не се притеснявам, че ако изпусна една тренировка, няма проблем. И започнах бавничко
Има упражнения, които ги правя на спалнята на коленца, има упражнения, които ги правя на дивана. И буквално за първата ни програма от 21 дена, аз започнах да си движа кръка. В смисъл да правя тези движения, които допреди това аз не можех. За което нямам думи. В смисъл, пробвала съм рехабилитатори, упражнения, на машини са ме слагали за раздвижване на кръка. Вие успяхте. Според теб, знаеш ли, да, аз още не ми го побира в главата, ти си наполовината това, което си била. Но аз много пъти казвам, за мен тялото то може да бъде, може много лесно да свалим килограми. Обаче начина, по който ние мислим, е наистина ключов. И в този момент ти си каза нещо много силно, което много хора, когато стартират нещо и се спират, те казват ми, да, не мога, то това няма да се работи. Но това, което ти си каза в този момент, е наистина много мощно. И ако ти сама на себе си не можеш да кажеш, аз мога, аз ще продължа, аз ще го направя въпреки всичко, което е, но не по този наказващ начин. Не по този начин, който, нали, задължително на всяка цена трябва да бъде направено, тогава се случват нещата. Кажи ми какво е усещането да си в това тяло в момента и какво беше усещането да бъдеш онази Атанаска, която беше 101 кг, която се хранеше с чипсове, с сладко, която изпиташе цялата тази тъга. Какво е усещането от преди? Защото, знаеш ли, днес имах среща с една жена и тя казва така: абе, аз не искам да си правя снимка преди и след, защо трябва да запечатвам този момент. И аз казвам, че е изключително важно ние да помним откъде сме тръгнали, защото се забравя целият този път. И за мен е много важно вие всички, които преминавате през тази трансформация, да не забравяте откъде сте тръгнали и с благодарност да благодарите на тази ваша тежка версия или килограмите, които са били там, защото благодарение на това ние сме се превърнали хората, които сме днес. И е много важно да имаме измерими резултати, но каква е разликата от тази жена, която беше цялата в тежест, тази жена, която се хранеше по този начин и тази жена, в която в момента има тотално различна рутина и тотално различен начин на живот и е наполовина, на 50 кг по-малко, отколкото е била преди. Каква е разликата? Ради, чувствам се лека. Лека не е толкова от към килограми, лека тук и тук. И това пак благодарение на вас и това успях да го постигна пак при една Zoom среща, последната ни Zoom среща от предишната програма, в която говорихме за тежестта на думите. Ще започна сега с малко, ако ми позволиш, нали, с малко така предистория. Аз казах преди това, че съпруга, с който живея, ми е втори брак. Дадох си сметка, значи в детството съм си правила много щуроти, много така като тинейджър, глупости, с които съм наранявала близки хора. В последствие така се случи, че срещнах уж мъж, който ми обясняваше колко ме обича. Аз бях на 21, уж плодовлюбена. Така стана, че забременях с голямата ми дъщеря. Нали, моите родители ми обясняваха: не, този човек не е за тебе, не дей, нали, не се такова. Аз се ожених на 21, родих. Преди това имаше така леки шамарчета, аз го приемах като аз го заслужавам, защото съм правила в детството си щуроти, защото съм наранявала близки хора, аз си го заслужавам явно. Роди се бебето, голямата и прекрасна дъщеря, която ти се запозна. Роди се и оттам започнаха побоища. Страхотни побоища.
Прецених, че не искам детето ми да живее в такава обстановка и беше на 40 дена, когато, няма да забравя, се обадих на брат ми и казах: брат ми, моля ти се, обясних за какво става на въпрос, не мога да го причиня това на детето си. Започна един кошмар, година и половина развод. Кошмар. Знаеш ли, Ради, чух от много близки мои хора, от мой чичо, чух, че аз съм буклук, че аз съм нищожество. Тогава при 22 години да се разведеш беше срам и позор. Че аз съм недостойна майка, че детето не мога да го оставя без баща, че трябва да живее с баща си, аз трябва да търпя едва ли не, всякакви такива неща. В последствие стана така, че примерно тръгна да излизам с градинката с дъщеря ми, бягаха всички от мене. Просто бях като прокажена. Никой не го интересуваше факта защо съм пребивана или защо еди какво си. Просто приемаха, че аз съм виновна за всичко. Всичко това ми тежеше с годините. Много ми тежеше. Много, наистина много. И в един момент, след като се срещнах, мъжът, който е до мен, ми прие с всичките ми и развод, и дете. В последствие създадахме още 2 прекрасни деца, едно прекрасно семейство имаме. Всичкото това нещо ми тежеше. Аз винаги съм се смятала за лоша майка, защото ми е набивано в съзнанието това нещо. Смятала съм се за недостойна. Цял живот съм се опитвала да се докажа. Сега, че съжалявам за грешките си, но това са грешки в детството, грешки, които предполагам всеки един от нас е правил по някакъв начин. Независимо какви са, нали? Няма безгрешни хора. Аз цял живот се опитвам да се доказвам на някой за нещо, да пренебрегвам собственото си аз, и когато се случи една такава ситуация, аз се прибирам вкъщи и почвам да ям. Почвам да ям, защото си казвам: Насе, ти заслужаваш. Купни си нещо сладко, това ще успокои, това ще зарадва, това ще донесе дори за половин час такова едно удовлетворение. Любов. Да. И при тази среща, в която аз разтворих душата си тогава бяхме... Не помня колко. Разтворих душата си пред вас. На мен ми олекна. Олекна ми и си казах: тези думи, които съм чувала, че съм буклук, че съм нищожество, това не са мои думи, това са думи на други хора. Смятам, че съм достойна майка на 3 прекрасни възпитани деца. Не е необходимо да се доказвам на никой. Не. И вярваш ли ми, че от тогава усетих лекота, от тогава някакси килограмите започнаха да изчезват, даже с всичкото това, което Гради ни дава като ядене, аз отслабвам. И наистина отслабвам буквално с лекота. Храна се, закуска, обяд, междинно, вечеря. Изпитвам удоволствие от това, което организма ми приема като хранене, и отслабвам. Отслабвам, защото нямам тази тежест, от която имах нужда да се наям така да се наям, че направо да се... Не знам как дума да използвам. Разбирам те, защото ето за това толкова ти благодаря, че си толкова истинска, защото има толкова жени там, които са в тази болка, в тази тъга. Те може да не са имали твоята история, може някой да имат подобна на твоята история, обаче всички ние носим някаква тежест и много често ние запушваме именно точно с тази храна. И аз те разбирам как си компенсирала с цялото това нещо. И сега усещаш лекота. Лекота. Наистина лекота. Просто си казах, че трябва всичкото това, което е било част от миналото ми, цялата тежест, която съм изпитвала и съм прикривала зад една фалшива усмивка, просто е било безмислено. Човек трябва да се... Да? Кой е най-важният човек в твоя живот? На първо място. Колкото и егоистично да звучи, аз... Точно така. Знаеш ли защо?
Да. Да, ти си сподели. Защо е така? Ради, знаеш ли, че забелязах, откакто почнах да уважавам себе си, аз излъчвам някакъв вид спокойствие. Децата ми го забелязват това нещо. Докато преди бях изнервена на този дали съм угодила, дали съм казала правилно еди кои си думи на някой, защо той така е реагирал, защо така са ми казали. Не, започнах да ценя себе си. Защото когато аз съм спокойна и щастлива, аз виждам спокойствие и щастие в лицето на децата си. Знаеш ли, аз когато започнах моята промяна, ето така, като теб, всичко беше на първо място. За мен беше най-важно какво ще кажат другите хора, аз взимах при сърце, аз съм била така доста критикувана и аз като теб. Нали, дали я било с някакви, нали, мои се неща, и аз го взимах при сърце като теб. Аз също компенсирах по този начин, защото бях много емоционална. До един момент, в който аз започнах да се грижа за себе си. И сега искам да ми дадеш от твоя гледна точка това, че ти отделяш време за движение, за тренировки. Искам да наблегнем на това, защото там има много жени, които не са спортували, слагам в кавички спортували, и те се страхуват да започнат това нещо, защото те се притесняват дали ще могат да го направят, дали ще могат да бъдат постоянни, дали ще могат да направят тренировката, дали ще се справят с менюто. Но за мен цялото това нещо не е ли любов? Не е ли любов нас е към себе си и уважение към себе си? Но сега се обръщам към теб с една молба да споделиш какво за теб е сега движението. Какво за теб е сега рутината? Вече средство за отслабване ли е или е нещо друго? Как ти се справяш и как ти започна да караш отново кола? Аз кола започнах да карам още след четвърта ми операция. Ти казвам, тогава не можех да прехвърлям съединител. Мъжа ми купи автоматик и ме излъга, че колата се кара, защото аз не можех да прехвърлям крака, и ми излъга, че колата се кара с лев, в смисъл десния крак е на гъста, левия е на спирачката. И като кажа някой, че карам автоматик с два крака, никой не ми вярва. Така, но сега ако се кача на кола с скорости, ще мога да карам. Вече прехвърлям крака. Така, ради относно движението, за мен движението вече не е цел за отслабване. За мен движението стана рутина. Аз си търся моите 15-20 минути в упражнения или в една разходка да си направя, защото ми се случва в напрегнатото ежедневие да съм така примерно по-изнервен и казвам на децата, хайде с мен една разходка. Изимаме, излизаме навънка, примерно за 15-20 минути. Аз си го търся. Даже има моменти, в които, примерно, ето онзи ден не можах да направя, защото нещо се понастинах. И синема ме попита, мамо, ти защо не правиш днес упражнения? Има ли ти нещо? И аз му казах, не, мамо, просто настинала съм и така боляха ме мускули, викам, не се чувствам комфортно днес, утре ще ги направя. За мене упражненията станаха средство за успокояване на организма ми. В смисъл, като съм напрегната, като така усещам някакво напрежение. С упражненията аз се успокоявам. Действат ми на мене по този начин. И относно това, жени, които примерно са готови да се откажат, моят тате лека му пръст казваше така, няма думичка не мога, има думичка не искам. Значи това не мога да направя тези упражнения, няма го. Има думичка не искам. Или сега не искам, утре ще пробвам. Не. Днес, сега трябва да се започне. Колкото и да е трудно, достатъчно си ми подала по възможно най-лесният начин упражненията. Начинаещи, напреднали, така че всеки може сам да си избере. Аз, която бях с такова състояние на крака, не се отказах и продължих напред, колкото и да ми беше при на моменти по-трудно. Аз си намирах така упражнението, което да пасне в това, както и сега ги намирам. Има упражнения, които са ми трудни да ги правя, но аз не се отказвам. Права го, може
3 повторения, но аз ги правя и съм доволна от това, че съм ги направила, защото знам, че утре ще от тия 3 станат 4, други ден станат 5 и така стъпка по стъпка нещата се получават. Най-лесно е човек да каже, отказвам се. Отказва ли, значи не е готов. Кога започна да усещаш, да, защото ти знаеш, че аз давам, няма при мен, няма нищо задължително в програмите, но кога започна да усещаш този прилив на енергия с движението, кога започна да усещаш тази промяна, чисто като дори с 15-20 минути на ден, както са ми програмите, кога започна да усещаш тази енергия, тази лекота? Сещаш? Ради още с първата програма, която направихме, може би на третия, четвъртия ден, аз влизах в кухнята и правех така. Мъжа ми много ми се смее за това нещо, но приливът на енергия дойде веднага. Първият ден ми беше така малко, нали, защото за първи път аз никога не съм влизала в фитнес, не съм правила упражнения, освен с рехабилитатори. Първият път ми беше така малко, не бих казал странно, малко по-трудно ми беше. Втория ден вече се радвах, че така, нали, права, въпреки че имаше, пак казвам, упражнения, които за моето състояние бяха трудно, но аз не се отказвах. На третия ден вече така нещата виждах, че се получават, с храната се справях страхотно, доставаше ми удоволствие да си готва и буквално влизах по този начин. И сега го правя това нещо. И сега го правя. Така че енергията се усеща на втория, третия ден. Да. Сега момичетата, знаеш ли, те в 7-дневния маратон. Последния път Анелия беше победител, в последния мисля, че беше в февруари, когато правих маратона. Тя свали 8 см от талията без меню, само с 15 минути. Сега момичетата, една жена писа, че е свалила 7 см и това е без меню. И за мен, аз наистина се опитвам да предам както на тебе и на всяка една от вас, че най-важното нещо е да се забавлява и че няма нищо задължително и само така ние можем да постигнем резултати чрез лекотата. Абсолютно. Да. Искам сега да те питам, понеже ние сме част от твоята среда от доста време. Ние сме хората, които те водим, нали, с физическото тяло, доверила си се на нас, но сега искам да ми кажеш малко повече за храната. Тъй като ти сподели, че си хапваше много чипсове, била си с много рестриктивни диети, преминала си през всякакви неща, свръх емоции, нали, аз заслужавам заради цялата тази болка, поне малко любов, нали, да с тази храна. Но кажи ми, преди ти изобщо усещаш ли, имаше ли желание да се храниш, да разнообразяваш, имаше ли тая лекота, която Гради ви дава в менютата? Имаше ли го това спокойствие или просто това, което си постигнала, всъщност е било много трудно? И какво се случи, когато влезе в програмите и какво се случи, когато започна да се храниш по менюто на Гради, по организацията на храненето? Така, Ради, нали мога преди да започна за менюто на Гради да кажа, че преди това съм правила всякакви видове диети, като едната даже ми беше с диетоложка, която ме караше сутрин 6:30 да изпрата колко вода съм изпила предния ден, дали съм ходила от тоалетна, колко килограма съм, вечерта в 10:30 да се меря колко килограм, което беше ужасно. Ужасно. Всеки ден, Ради. Всеки ден. И ако пропуснех, примерно, защото аз работя от 4:30 и ако пропуснех, примерно 6:30 да й напиша сутринта, нали, от 4:30 сутринта съм на работа, и ако 6:30 пропусна да й напиша, се започва. А ти защо ме пропусна? Ти трябва да напишеш това. Така, ако ми се случва, примерно, в менюто имам риба, пък аз в момента нямам риба, а съм решила да си взема консерва риба тон, примерно. Ти защо не ми писа, че беше някакъв кошмар? Кошмар, наистина супер стресиращо, супер потискащо и в един момент ти казах, аз какво правя? В смисъл, да, искам да отслабна, ма то на каква цена с нерви. Да, не беше окей. А към менюто на Гради. Вау! Я ми кажи, спомняш ли си първият път, като влезе в програмата, защото първият път, като човек влиза в програмата е доста какво е това тук, това цялото трябва да го ям. Ами да, първо беше малко, нали, като видиш грамажи, кантар
обаче и си кажеш, леле, ама аз пък бях свикнала, защото нали така преди това съм мерила по същия начин, така че това не ме плашеше и ние го направихме като игра с малката ми дъщеря, да не беше интересно, мамо, дай ще премера тук колко грама, тук и стана така забавно. Но, като си сготвиш и като видиш тези огромни порции, даже мъжът ме попита, Сигурна ли си? абе, Росбе, ти сигурна ли си, че това ще отслабнеш? Викам, да. 6 мъфина, въпросните 6 мъфина. Да. Да, и аз ги ям на 2 пъти. Да. Защото са си 6 мъфина. В смисъл, порциите са страхотни, порциите са огромни, даже има моменти, в които буквално поне при мен остават. Но мъжа ми като ме види казва, това трябва да си го изядеш, Градия каза. Сега можеш да го оставиш, но после трябва да си го изядеш. Да, защото в един момент, в смисъл, мои познати ме питат, абе, Насе, наред ли всичко с тебе, нещо много си отслабнала? И аз казвам, да. Какво се случва? Какво се случва тук? Да, и нали, всичко наред, със здравето наред. Викам, да, всичко е наред. И мъжа ми сега, защото в един момент явно се попритесни, че аз започнах наистина видимо, изведнъж някакси се свалиха килограмите при мене. Аз влезнах при теб на 58 или 9, мисля, че бяха. И в един момент той започва, не, това трябва да си го изядеш, това не може да го оставиш така. Гради ти е казал всичко, може да на 2 пъти, но всичко. И общо взето менюто е страхотно. Децата обожават сладките неща. Сина ми на тирамисуто е фен. Просто е нещо страхотно. Нашите любими бомбони. Бомбоните също. Онзи ден, миналата седмица беше това, купувам някакво сладко тук беше, защото сина ми обича да експериментира така да яде, купувам някакво и той го яде такъв, яде и се обръща към мамо, не е като твоето брауни. Мисля, те усещат вече разликата. Да. А те да се хранят долу-горе по нещата, които ти правиш, те опитват ли ги, освен тези сладките неща, това, което виждат, ти храниш ли се отделно първо от тях? Не, по никакъв начин. Значи аз не искам да им наложа, в смисъл, още от началото по никакъв начин не съм се опитвала да им наложа моят начин на хранене. Нали, за мен човек сам трябва да си вземе решение и да прецени, въпреки че са деца, нали, по принцип майките се казват, абе, това е здравословно, яш това. Аз правя ли го пък? Нали, те да се променят. Просто прецених, че ако искат да пробват, да, заповядат, пробват. Аз не съм ги лишила от това, което аз си правя за мен за ядене. По никакъв начин не съм ги решила. Пробват, харесва им, но наистина по принцип са фенове на сладките неща. На този етап просто не искам да ги насилвам, нали, да им казвам, сега сяда и тук с мене ще ядеш. Да, но т.е. виж, аз те питам това, защото знаеш какво става? Става така, че когато човек започне някаква промяна, защото хората, много голям процент от дамите сега, нас ще кажат, те не са влизали при нас. И те си мислят, че трябва да правят някакви много рестриктивни неща, че пазят ядене посилно, това, че нали, ще излезе примерно много скъпо, ще трябва цял ден да седим в кухнята, да мерим, да готвим, нали, да следим цялото това нещо, да броим калории, защото всяка една жена е преминала през това нещо. И аз не случайно те питам за това, защото да дадеш една обратна връзка при теб как е, колко време ти отнема цялото това готвене, как се чувстваш докато готвиш, как се чувстваш докато едеш, защото твоите хранителни навици не бяха това, което са днес. Ради по принцип, аз в неделя съм почивен ден, нали? Рядко така ми се случва да съм на работа. И в неделя гледам да сготвя за 2-3 дена да има за децата за седмицата напред. Като готва за тях, слагам и за себе си и общо взето до към сряда мога да си организирам нещата. Дали ще е крем супа да си направя, дали ще... обожавам, има пилешко с нещо, аз си го правя в гювече, прибирам си го гювечето, в един от крем супата си я прибирам. Човек може да се организира и нещата стават много лесни. Да, в началото може да е малко страшно да си кажеш, да, сега тук трябва да готвя сутрин, обед, вечер, нали, различно. Няма такова нещо. Първото, което е това, което ни е като вечеря, ни преспокойно може да си го направим двойна доза, защото на следващия ден на обяд ни е същото ядене. В смисъл,
човек, когато си организира, може да си ги направи нещата и да му бъде супер лесно. Аз специално в неделя, освен че готва за вкъщи, нали, смисъл за децата, за съпруг, освен че готва за тях, примерно, това правя 2 яденета, поне да имам до вторник, аз си приготвям и моите неща и съм напълно спокойна. И във вторник, примерно, като видя, че нещата почват да ми приключват, или в сряда, си правя за следващите 2-3 дена. Нещата са супер лесни, не се изисква никакви свръхнечовешки сили, нали, за да можеш да си направиш едни кокосови топчета, примерно, или палачинки, бананови палачинки, които са невероятни. Гради е царя на палачинките, той сега не гледа, аз тук го гледам. Всички го обичат и го благотворят за това, че той дава много такива сладкиши идеи за хранене. Да, Гради, понеже той е, както вчера даже спомена на среща, аз съм малко чревоугодник и не мога аз да карам нашите клиенти да не се наслаждават на всяко едно ястие. Много ти благодаря за тази обратна връзка, обаче сега искам да навлезем в една по-различна тематика, защото виж с движението, ти за мен си ми пример и аз съм толкова щастлива, че в момента двете си говорим, защото ти си човек, който е наистина преминал през такива предизвикателства и въпреки всичко ти правиш това, което е дадено в програмата и го правиш по твоя начин. Въпреки всичките емоционални хранения, които си имала, въпреки всичките цялата тежест, в момента организираш храната с пълна лекота и вдъхновяваш цялото си семейство и всички те виждат цялата тази промяна. И за мен това е наистина голям пример и аз съм много щастлива, че може да си говорим и знаеш кое е най-хубавото? Толкова си истинска. Толкова си истинска. Да, защото ти имаше известно притеснение, нали, малко се притеснявам, тук сега какво ще кажа. Обаче, наистина, толкова си истинска и това е най-прекрасното нещо, защото когато ние започнем промяната, сваляме килограми, 50 кг да свалиш, да си промениш хранителните навици, да си в програма от толкова много време, да инвестираш в себе си, това е наистина голямо нещо. И понякога хората се променят, обаче се включва едно его с, нали, виж аз какво съм направил, виж ме ти, но при теб остава това смирението, при теб остава тази мъдрост и тази истина. И аз съм толкова щастлива, че можеш да споделиш цялото това нещо по толкова истински начин. И сега искам обаче да те питам за нещо много интересно. Тук в моята заличка, чакайте, без да исках, обърнах камерата, но искам да те питам нещо много интересно и то е, нека си поговорим, защото ние в нашите програми не правим само менюта, не правим само тренировки, ами правим и доста така различни неща. И искам да те попитам по отношение на нашите специални срещи, които ние правим и нашите настройки, нашите медитации. Преди това знаела ли си, че по този начин точно това нещо може да ти подпомогне дори да се свържеш още повече с себе си и дори и да намалиш и още повече теглото чрез тази практика. Разкажи малко повече за това, което ти усещаш от цялата тази свързаност, защото ние работим на 3 нива. Ние работим на ниво хранене, ние работим на ниво движение, но най-важното е, че ние работим и на ниво личност. Кажи ми по отношение на медитациите, по отношение на нещата, които ние правим, как според теб това повлия на твоя живот и на твоя начин на мислене? Ради, аз пак съм напълно откровена с теб. При първата програма, когато се включих, пак имаше медитации. Пуснах си я. Да, казвам. Какво е това нещо тук? Така, пуснах си я, започна медитацията и я спрях. Аз се оплаших. Не бях готова. Просто не бях готова да я изслушам. След 2 дена пак я пуснах и пак я спрях. Просто си казах, не съм готова. Към края на програмата, която е, пак се опитах да я пусна и пак не успях да я изслушам. Свърши програмата и реших, викам, сега е момента, опитай. Седнах на дивана, пуснах я и я изслушах. Сякаш вътре нещо в мене как да ти го обясна? Нещо се обърна.
и започна да ми харесва. При следващата ни програма аз изслушах, въпреки че не можех, нали ти казвам, от 4:30 съм на работа, не можех сутрин да се включвам в практиките, които се правят, и си ги изслушвах след това, но си ги изслушвах на спокойствие, лягам. Даже някой път са ми преспивали до такава степен, се успокоявам и го приемам. На следващия ден, ако съм била заспала, нали, по време на практиката, на следващия ден си изслушвам и се чувствам страхотно. Онзи ден на практиката, на медитацията, аз ревах. Ревах, когато казваше да повтаряме: аз се обичам, аз се приемам. Плаках. Въпреки че това го минах преди 1 месец с една Zoom среща, аз наново плаках. И усетих още по-голяма лекота. Просто това, което прави с медитациите, колкото и на някои хора да им звучи странно, защото наистина аз никога не съм се сблъсквала с медитация. Просто винаги съм го приемала като не знам и аз как да се изразя. Мисля, странно ми е било. Да, аз даже точно това днеска говорих награди, защото ние попаднахме в една много прекрасна среда, която беше нашето старо аз. Ние видяхме нашето старо аз. И аз казвах преди, за мен хората, които правеха медитации, тренираха, храниха се здравословно, като боже, тия хора като скучен живот живеят. Те не са нормални. Това беше за мен норма. Да, странно, наистина, няма да лъжа, странно ми беше, но уникално е. Просто човек, който не го чуе и не е готов, в смисъл, когато човек трябва да е готов, за да го чуе това нещо, нещата са трансформиращи. Трансформиращи са във всякакъв смисъл на думата. Да. И психически, и физически. Благодарностите, които ни караш да си повтаряме. Вау, това също. Аз започнах, ако искаш ми вярвай, сутрин ставам и казвам благодаря. Благодаря, жива съм. Благодаря днеска на клиентите, които са били при мене. Благодаря на прекрасната ми кола, която ме е закарала до работата. Благодаря на децата си. Благодаря дори и на това, че примерно са ме ядосали по някакъв начин. Благодаря. А преди не го осъзнавах това нещо. Така че за мен не само хранене и движение, мислене. Това мислене, което ти ни учиш да извършваме тук. Помагаш ни. Това, което ти ни помагаш да осъзнаеме, е страхотно. Оттам вече се получават и осъзнаването за килограмите, осъзнаването, че правилното хранене е само плюс за нас. Храната не ни е враг, храната ни е приятел и е нашата батерия. Тя ни кара да се движим. Да. Така че благодарение на тебе и награди, и на това, което ти правиш с медитации, с практики, всичко е вау. Ефекта наистина има. Хора, повярвайте ми. Аз имаше момент, в който се чувствах изгубена. Чувствах се сама, чувствах се буквалния смисъл сама. Тази програма, тези програми, в които участвам и се включвам, те ми помогнаха много. Аз се затварях в стаята и плачех. Плачех без да ме видят децата ми. Плачех, защото ми тежаха думи, плачех, защото се чувствах недостойна, недостатъчна, но благодарение на Ради, с невероятните програми, аз изплувах. Аз бях в едно блато. И затъвах, и затъвах, и затъвах. Но вече се обичам. Обичам се, независимо миналото, ставил съм го там някъде. Даже Ради, ако ти кажа честно, ти ме научи да си изхвърля старите дрехи. Всичко старо. Махнах го. Махнах и го замених с ново. Защото и старото ми тежеше. Всяко старо нещо го свързвах с нещо от миналото. И на това ме научи. И вече не съм Плюшкин, който събираше абсолютно всичко, защото това имам
такава сантиментална стойност, другото има такава. Не, няма нещо. Ти ме накара да се открия. Толкова е хубаво, защото аз виждам уникален човек и не можеш да си представиш колко човешки животи ти в момента променяш. И знаеш ли, аз не случайно правя тези срещи, не случайно запознавам вас с хората, които все още които не са се докоснали до нас, нашата работа, но когато аз бях там, аз много се срамувах да си призная, че бях там. Когато аз бях там, аз нямах смелостта да изляза и да призная това, което си признах. Аз го таях години наред в себе си. И едно нещо разбрах, че когато човек е преминал през някаква трансформация, той е някак си длъжен да предаде, да го изкаже, да сподели през това, което е преминал, за да може чисто енергийно ти дори да се освободиш от това и да дадеш надежда, че без значение през каква тежест човек преминава, без значение колко критика е получил от семейството, от това, отхвърлян в буквалния смисъл от всичко, от всеки, да застанеш зад себе си и да кажеш да, аз избирам себе си. Без значение, че си запушвала тази болка с храна, носила си цялото това тегло 50 кг отгоре, въз основа на това, което ти се чувства, без значение, че си има толкова много болки в краката и са ти казали, че няма начин, ти каза да. Ти каза да, аз мога. И знаеш, аз ти казах, че теб ще видя на маратон. И ти си голямо вдъхновение за всички тези жени там, които още се чудят дали да започнат, дали да не започнат, за всички тези жени, които изпитват цялата тази тежест. Защото ти самата си вече различен човек. И това да, много пъти чувам, вие ради и гради сте нашето спасение, вие сте нашите спасители. Истината е, че вие, вашата душа, точно в онзи момент е избрала да направи тази трансформация с тялото, с действията, с решителността. И цялата работа е свършена от вас. А ние сме просто хора, които правят много промени в живота си и виждат, че те са позитивни и се опитваме да учим и вас това. И ти си прекрасно, невероятно същество. И тук долу толкова коментари получаваме и хубави. Те всички са хубави, защото ако са лоши, те няма да ни, те ще ни подминат, защото ние вибраме на различна честота. И Анелия сега се включи да ни гледа, пращаме целувки на нея, но искам да ти кажа, много ти благодаря. И искам да те попитам сега, представи си пред теб, има стотици жени. Стотици жени, които изпитват голяма тежест, които се страхуват да започнат ново начало, които в момента са с 50 кг, 20 кг повече, с някакъв вид болка, в вътрешна болка, която тежи. Жени, които са пробвали или не са пробвали някакви неща, които са изгубили надежда, че е възможно те да постигнат каквито и да е резултати. Представи си, че тези жени са пред теб. Какво би им казала? Можете. Вярвайте в себе си. Можете. Няма невъзможни неща. Стига човек да го поиска. Да го поиска, но да го поиска наистина да си каже: аз искам, аз мога. Независимо от трудностите, независимо за колко време ще станат нещата, аз мога. Това е най-важно. Да вярваме в себе си. Да почнем да се обичаме такива каквито сме, с 80, с 100, с 50 кг. Килограмите не са важни. Важно е тук, като си кажем тук, че можеме и го искаме, всичко се постига. Не само килограми. С практиките това ни учи, че всичко може да се постигнем. Да визуализираме, да си го представим. Просто си представете след 3 месеца, след 5 месеца как ще изглеждате. Аз си го представих. И знаете ли, аз не си представях килограмите, ами аз си представях жена, която се обича. Аз се заобичах. Така започнах. Можете. Всички можете.
Независимо, знам, че всяка жена има някакви, дали ще раждане секцио, дали ще болки в краката, дали ще болка в рамото, в раменете, нали, тук всички сме горе-долу, жени около 30-40 години и 50, примерно, всички си имаме някакви болешки. Това не трябва да ни спира. Това не трябва да ни спира. Напротив, това трябва да ни кара да се движиме, защото иначе затъвам. Аз бях затънала. Затънах в едно блато. И с едни стъпки, бавно, полека, без да си давам зор да кажа всичко на всяка цена, сега тук ще посинявам крака, ще правя. Не. Просто си казах, този път ще станат нещата. Не се отказвайте. И най-малката трудност има, ако сега не може, пробвайте след половин час или утре пробвайте, но не се отказвайте. Никога не се отказвайте. Повярвайте, с хора като Ради, може да преоткриете себе си. Аз се преоткрих. Аз 22 години тая в себе си огромна болка. Аз се преоткрих. Аз не смеех да застана пред хора, аз не смеех да говоря. Сега говоря пред всички вас. Без да ме е срам, независимо какво съм минала. Да, всички имаме своята болка, всички сме правили своята грешка. Не ме е срам. Много хубаво. Освободете това, което е в себе си и действайте смело. Ради ни води напред. Ради може да помогне на всяка една от нас, стига ние да го искаме. Това е моето послание към вас. Много хубаво. Но искам тук да кажеш, би ли могла без подкрепа, без среда, без хора, които да те накарат да осъзнаеш цялото това нещо? Би ли успяла без да имаш ментори, без да имаш групата, без да имаш момичетата, които всеки ден така лекичко алармират като тинг-тинг, че никта ми е готова? Би ли успяла, ако нямаш цялата тази среда, която ние правим в програмите? Защото, колкото да си говорим, колкото да си казваме мога, мога, сами в една и съща среда, е много трудно да го направим. Не, Ради никога не бих успяла. Благодарение на момичетата. Сега да не ги изреждам, за да ни изпусна някоя, защото всяка една е уникална. Аз успях да застана пред вас. Няма да забравя Божи как ме провокира с едни бомбонки, аз си ги харесах и тя отдолу ми написа: Настя, чакам твоите. И нямаше как, трябваше да снимам и моите. В смисъл, благодарение на тази подкрепа, защото тук са само жени, които подкрепят, които не те окоряват, които не ти държат сметка, които не те подкрепа. Ние хората имаме нужда от подкрепа. Не да се сочиме с пръст, не да се обвиняваме, подкрепа. А тук наистина заряда на групата е невероятен. Има моменти, в които само да прочетеш, да видиш резултат на момичета, резултат на чинийките, смисъл да ги погледнеш, това те зарежда. Всяка какво въображение има, как тук може да черпиш единствено позитивни неща. Страхотно е. Повярвайте ми, страхотно е. И с нетърпение чакам старта на програмата, защото това нещо ми липсва, това ме зарежда, това ме кара да... Нямам думи, страхотно. Да, просто е грижа. Абсолютно грижа. Знаеш ли, аз искам да те питам още нещо, защото много хора харчат много пари за какво и да е. Обаче, когато стане въпрос да харчат пари за себе си, много по-лесно да отидеш до аптеката да си купиш хапчета и много по-лесно да отидеш да си купиш нещо, което не е нужно, отколкото да инвестираш в себе си. Според теб, инвестицията в програмата какво е? От твоята гледна точка в момента. Инвестицията в програмата, това е инвестиция за мен самата. Парите не са... Какво са парите? Ако ги сметнеш, независимо от каква програма, ако ги сметнеш в стек цигари, за какво говорим? Тук говорим за трансформация, тук говорим за приятели, тук говорим за... Това не се измерва с пари. Каквато и сума да е, каквито и пари да са, това не се измерва с пари. Да. Знаеш ли кое е най-интересното? И аз искам да го кажа на теб, защото за да си в такава среда, не може
да се събере такава среда и да я намериш на улицата. Не можеш да я намериш тази среда на кафето, което всеки ден прави едно и също, което всеки ден обменяме клюки, обменяме информация ненужна, която тежи на нас, обменяме този какво е казал и всеки ден едно и също нещо. Ходим постоянно, харчим за всякакви неща, но не и за нашето здраве. Тази среда, тези хора не могат да се намерят там навън. Затова, когато човек инвестира и когато човек дава енергия, защото за мен парите са енергия. Когато човек даде енергия и даде някакво количество пари, някакво количество енергия, това идва към него чрез резултат. И тези среди, които ние сформираме, това, което ти сподели и наистина, всеки би го казала така. Там са събрани души, които са платили цена с времето да преминат през определена трансформация и да се подкрепят и повдигат заедно. И това е нещо велико. За мен инвестицията в себе си, без значение в каква програма ще е, от какво естество, това е все едно аз отида да си купя храна. Защото това е храна за душата, това е храна за улекотяване, това е храна за знание. И нас е толкова хубави неща още те очакват. И е толкова хубаво, че си бяхме на гости и че посетихме домовете виртуално дори и на толкова много прекрасни жени тук. И аз искам да ти благодаря. Но знаеш ли, аз ти благодаря от сърце и душа, че се получи толкова истински, толкова прекрасен, толкова вдъхновяващ, толкова изпълнен с вяра разговор. Ти си пример за всяка една жена там, която вече се отказва и която се чувства на дъното. Благодаря ти, че тази вечер беше с нас и ти благодаря от сърце, че беше толкова истинска и сподели най-съкровените неща, които само допреди един месец ти не искаш даже да си ги помислиш. А вече си пред камера и вече ги споделя свободно. Тялото се освобождава и е много хубаво, защото ти си действаш, грижиш се и се подобряваш със всеки изминал ден. Ради, аз ви благодаря, че ми помогнахте наистина да излеза от дъното. Помогнахте ми да съм това, което съм в момента, но да не забравям откъде съм тръгнала. И обръщам се и към теб, и към Гради. Страхотни сте. Страхотни сте. Мисията, която имате, това, което правите, е невероятно. Вие променяте съдби. Променихте моята съдба, променихте живота ми. Не, че съм се оплаквала, нали, не ме разбирате. Променихте ме изцяло. И мили дами, наистина инвестирайте в себе си. Това е най-доброто. Както отиваме да си купим нова блуза, така може да направим най-доброто за себе си. А това за мен е най-доброто. Програмите са най-доброто. Не само за сваляне на килограми, не само за движение. Тук, повярвайте ми, тук се работи много. Много се работи. И знам, че всяка от нас има някаква тежест, която държи вътре в себе си и не смее да я освободи. Тук ще го направите. Това е много важно. Като освободиме тук и тук, всичко се освобождава и сваляме килограми от раз. Повярвайте ми. С лекота. Наистина с лекота. Лекотата е голямо осъзнаване. Виж колко хубаво. Толкова хубави коментари отдолу получаваме. Много вдъхновяваща история, поздравления на всичко, което си преминала. Продължавай напред. Пишат, прекрасна си моето вдъхновение. Анелия пише, Гради казва благодаря. Анели също. Толкова хубави коментари и съм много щастлива. Много съм щастлива, че бяхме заедно днес и ти благодаря за тази истина, която се крие в теб. И продължаваме нагоре. Продължаваме в нашата следваща програма. С вас, разбира се. Да. И живота си здраве, съвсем скоро ще видим вече на живо. Да. Благодаря и аз, Ради. Много ви благодаря. И благодаря на всички момичета. Просто не мога да се оправям с телефон и с такова. Не знам как да пиша за това. Да се чудесно.
Справи се чудесно, имаш прекрасна дъщеря. Поздравявам те за това, че е до теб и те подкрепя, и те учи, и за това, че така те вярва в това, което ти правиш, защото да видиш майка си да премине през толкова много предизвикателства, майка си да премине през толкова, да улекоти толкова много тялото, да промени вътрешността си и да инвестира в себе си. Знаеш кой друг ще го прави това сега? Твоите деца. Защото Да, не е наистина нужно, подкрепят ме. не е нужно да говориш, ти просто действаш чрез примера си. А това е най-прекрасното нещо, което може да направим за нашите деца. Така е. Много ти благодаря, че беше наш гост тази вечер. Аз се виждам съвсем скоро в нашата най-нова програма. Заедно. Там съм. И аз Целувки. благодаря, Ради. Целувки, Нате. Целувки от мен. Целувки. Прекрасни, мили хора. Това беше една наистина много вдъхновяваща жена, една много истина в нея. Нека да си кажем, всички ние носим определена тежест в нашето тяло. Нека да си кажем, така е. Килограмите не идват просто така да ни се трупат. Килограмите не идват просто така да ни тежат. Това, което виждаме, е просто знак от Вселената, че е нужно време ние да започнем да разбираме какво всъщност тежи. Нашата най-нова програма стартира съвсем скоро. Можете да си изберете пакет и той е с много специална последователност, защото всеки човек има определена нужда, всеки човек е на определено ниво. Трансформацията, която виждате с Насто, е пример. Трансформацията, която видяхте с Нели, е пример. Трансформацията, която видяхте с Светослава на живо, е пример. Трансформацията, която утре ще видите на една прекрасна дама отново, защото утре отново имаме гост, преминал през нашите програми, е доказателство, че когато една душа, една жена, една майка е решена да направи тази промяна, тя просто действа. Вчера имахме Zoom среща и на тази Zoom среща споделих нещо много интересно и то гласи следното. Ние живеем в две роли, най-често в позиция на дете. Детето се оплаква и казва как никога няма да успее, как никога не се случват нещата, как сега не е времето, или живеем в ролята на възрастен, който просто решава и действа. Ако сте тази жена, която няма време, ако сте човек, който наистина не обича да тренира трудно, а просто по-малко, този метод, този подход, който сме създали, е за вас. Къси кратки тренировки, медитации, практики, готвене на живо, живи събития. Това е цялостен подход. Затова кръстихме тази наша нова програма от тежест към лекота. Защото нещата, които разбирате за себе си, хората, които вие излизате, няма само да има стопени сантиметри, няма само телата да са различни, а вие повече няма да се връщате там, откъдето сте били. Очакваме ви с нетърпение. Стартираме съвсем скоро. Кликнете на линковете отгоре, изберете си вашия пакет. Можете да оставите капаро, ако някой от вас не е сигурна коя програма е за нея. Ние лично ще се свържем с вас. Местата съвсем скоро се изчерпват, тъй като за нас е важно качеството и е важно всяка една от вас да получи максимум от нас. Както и Гради, така и аз. Ние искаме да разберем вашата тежест, да ви помогнем да откриете това, за какво тежите. Програмата не е просто наистина за сваляне на килограми, тя е много повече от това. Ще се фокусираме върху цялостната промяна, но продължаваме. Нашия 7-дневен маратон, резултатите на момичета само с 4 тренировки, минус 7 см от талията, само за 6 дни, 2 кг почти надолу, само с 5 тренировки, 6 см от талията. И знаете ли какво? Нямаше меню. Нямаше меню. А всичко това беше благодарение на програмата, която аз сътворявам, тренировъчната програма, така че с 15 минути, с наистина лекота, всяка една от вас да постигне резултати. Но много по-добре да действаме с малки стъпки, с яснота точно в целта, отколкото да правим
и да действаме възможно, да избираме най-трудното. Най-трудното, защото в крайна сметка вие няма да получите резултати и ще се върнете. Медитации, практики, живи срещи. Живи срещи в София. Лични срещи. Това е подход. Това не е програма за отслабване. Това е, както Настя сподели, това е трансформация. Но знаете ли, вашата душа трябва да е решила, че иска тази промяна за себе си. Ако е отговорен за това, вие. Утре отново, в същото време, ще ви запозная с една прекрасна, феноменална жена. Всъщност, нейните резултати не са толкова физически. Да, навидно тя смъкна някакво килограмче, тя се чувства добре. Тя влезе в програмата просто за тонус. Тя влезе в програмата просто да се погрижи така за 1-2 килограма да смъкне. Нейната цел не беше отслабване, нейната цел беше стягане. Едно от най-хубавите неща, че нашите програми са така проектирани, че те могат да бъдат използвани както за отслабване, така и за стягане. Моята основна цел не е да влизате в крайност, не е да се счупвате, а моята основна цел е да изградите навик на движение, който на вас да ви харесва и да не ви вкарва в рамка. Утре ще ви срещна с тази жена, нейната трансформация, начина на хранене, движението като рутина. Изобщо целият живот е вече много по-различен от това, което беше тя. Защо? Защото просто смени средата. Започна да се грижи за себе си, да вкарва качествена храна в тялото си, да се среща с вдъхновяващи жени, да общува с вдъхновяващи жени, да иска промяната. Утре всичко това отново в същото време ще си поговорим и с нея, тя да сподели своята история. Благодаря ви. И всеки един от вас, който иска да се включи в нашата програма, ако не е сигурен, винаги може да ми пише налично или да постави капаро, или да прегледа всички пакети, които съм споделила на този лайв. Бъдете благословени и искате най-доброто за себе си. Аз сега ви пожелавам една спокойна и невероятна вечер.